И здравейте, хора! В днешното видео ще отваряме една пратка, която получих. А това е именно ето този Mystery Box. Тук има едицика, на който пише Red Box. Сайт, от който съм взел тази кутия е футболен фен. Размера, който аз си взех за тениска, беше Ев. Също така, защо пише ретро? Тук ретро бокс. Защото екипите са в периода 2005-2021. А сега нека да отворим тази така мистериозна. И хора, аз вече го забелязах, но нека и вие да видите. Това е екип на Манчестър Юнайтед. Да. С дълъг ръкав, като мен прави впечатление. Тук с лига. Също и ето тук има. Ето тук си е спонсора. Ето логото, разбира се. Adidas емблемата, ленците. Сега, нека да обърнем отзад да видим дали има някакъв номер играч. Защото пише, че някои не са, някои са с номер играч. И да, има Златан Ибрахимович, 10 номер. Да, между другото екипа ме кеф, въпреки че съм фен на Ливърпул. Екипа е готин. Нека видим дали има още нещо в тази кутия. Да, поради което ще грабна е ето това стикерче с двама футболисти от Евро 2016. Ох, изпуснах без да искам. И да, това са Винсент Компани и Николас Ломбарец. Тук има и една картичка с информация за екипа, предполагам. И да, текст, която ми се падна. Отбор Ман Юнайтед, сезон 17-18, първенство Висша лига, модел Холм. Ето, не оставяме я. Тук имаме също така, сега забелязвам, една щампа с номер 47. Не знам за какво се използва. А тук има и едно ключодържателче с футболен терен. Ето тук има една топка футболна. И ето го, между другото е много готино. Да, това са нещата в тази кутия. Размерът, който аз съм си поръчал е М. И така, нека да видим как ми стои този екип. Хоп! Хора, това е екипът. Да, ето ги двете бродирани лога на Висшата лига. Отново казвам логото, Adidas емблемата, тук спонсорът, който е Chevrolet, с ленците на Adidas тук, отзад видяхте Златан Ибрахимович, от дългият ръкав. И да, хора, това мисля да бъде за днешното видео. А от мен, чао!